Опа, ако става манията, добриваш най-добрия влог. Съжалявам, че малко нямаше влогчета. Кията беше на ремонт. Сега видим дали ще запали от първия път. Не, чакаме само всички лампи да изгаснат. Опа, чай, преди да не ма страйкнат. Оп. О, шит. Всички ми викат с колата, не палиш правилно, не палиш правилно. Ще бъдете се, лек, паля си я правилно. Тя беше развалена на гъс. Ева, на маняка, де тя оправи. Петър се казва тук от Варна. Много добро отношение. Малко ма забави с цялата работа, ама ние търсихме къде е проблема. Пак не е той вина, аз му доставих с един проблем. А пък то се оказа, че е друг и да. Оп, трябва да спусна фаровете. Ами, айде приятели, сега ще влезам, че ще карам сега колата. Отивам при Момо, снима някакъв клип. Днеска и Емо снима клип и Момо снима клип един ден. Ама са различни клипове и да, много яко съвпадение. Ще отида малко да видя един и после другия, защото момчето не съм го виждал от бая време. И да. Ето тук съм вече с сина, с Тонито и още един приятел е тук. Си правят снимка. Чакваш новата песен на момчето скоро. Ей, да ни казвам кой е, да се го видят да знаят. Век, какви са ти? От заедно нарязани снимки. Това е другия ния Вер Калвино. Брат, той, брат, у нас е пълна мизерия. Да, бе, у нас е пълна мизерия и той всеки път се събува бос и влиза бос, защото индийците така свикнали, всеки път се събуват бос и влизат, а цяк това е култура. И аз искам, как ще влизаш бос, бе, брат, то вътре е на ни локви, гадно такова. Пък той влиза, не го и бе, брат. Давай, защото в банята сме сала, не на всякъде ми, в банята не знаеш, като аз много мразя хова по-мокро, брат, такова. Те са свикнали. In, like, this is like, you know, like better than shoes and stuff because, you know, in future, like later, many after, when you become old, yeah, this part will start paining, you will get arthritis. Uh-huh. You know arthritis, yeah? Uh-huh. Because your shoes are like, uh-huh, like, you know, the shape, yeah? So the bones, you know, it will damage, like in the later. Why you don't put sock? With socks, it's way much better. You like socks? Така да ти дарим чорапки, не има и Supreme даже. Е тя. Е тя ще ходят. А, това е Супермен, бе, брат. Аз къде си мисля, че е Supreme. Не ти хаваш шуз? He gifted me Yeezys 450. Yeezys 450. Мега вера е, мега вера е, между другото, как се дари 450. Put shoes, you go to official school. Ah, yeah, school, you need. In the university. Here when I walk outside, yeah, people be like, it's not normal here. Yeah, I put my shoes, I want the, you know, Bulgarian grandma make Fat socks. Fat, да. Какво бе, терлици? Ама не знам дали как се превежда. Терлици? Я си ли бе, да. Ох, аз писа се взем за обласни терлици между другото. Like, I was searching for apartment to stay, for rent, yeah. I saw 10 apartments, and out of the 10, 9 people were like, oh no, he's terrorist. Мега, лад, това не го знаех и аз. Честно ли е? Лад, ужас. Супер, ступед, рейсист. Комунист. This is our older generation. Yeah. But you is open minded. Because of Bai Tosho. You gotta hate Bai Tosho. Blame him. No, it's... Yeah, I'm kidding. It's point of view. Yeah. This is what it is. I know karate, yeah. I know karate like boy. Yeah. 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 Well, it's cool here, so yeah, yeah, yeah. It's not that bad. It's chill, you know. Yeah. Но той Пантерко ми каза, че много хора му казват в чужбина, че тук е най-студеното място в Европа, брат. Направо тук в София умираш от студ, тук никъде не е. Аз в Холандия като бях 7-8 градуса. В Европа точно сега там нагоре по Северна Европа, брат. Еми там не ги ли пази океана, там имат едно топло течение от океана. Пак да, де я знам, те имат сух студ такъв. Е да, да, просто дете, няма сняг, няма нищо, да, просто е студ, да. И карат яко колелета, мотори хични ги е бе, брат, смисъл, зимно време. Иначе в Русе е най-студената точка. Е, днеска гледах за Русе, един маняк са го задържали, като е фащал кръста, сега ще съди държавата, ма се отказва, защото един вид от данец. Това е много обидно,
те ли? Ма гледам сина му как тако задърпва и той полицай, че много му се изкепих направо, ще ги се разкъса, че вика, ама някак. Ама много тъпа история, аз много се кеф, аз мисля да почна да правя такива разследващи интервюта, да ходя пред такива нормални хора, с деца имат проблеми, да разкажа за проблема си всичко, цак цак. Много е яко, човек. Особено, аз ми много ги следя, мен са ми много интересни. Йо, брат, извинете, like Arabic and Indian different. Когато, yes. Когато ти си тръгна Франция, излезна ли или? Не, заключих я вкъщи. Но тя каза, че има ключ. You know, I live in Qatar. Заключих я вкъщи. Ма я питах пред това дали има ключ, тя каза, че има. Аз но даже... Даже казах да дойде, тя вика, той Арис ми каза да не идвам. И аз казах, мало, шит. What, UK? А? UK? Yeah. Is there, where are you from, what they play now? What's the one? The music that we listen, in my country. Trap. It's like Afro trap? Like... No, it's like the typical one. Fredo. In the official language of my country is Portuguese. Yeah. And we make a trap in Portuguese, drill in Portuguese, like you're lying. Hey, boy, you gotta play me something. We all know you listen to Comboio. No, this is like Chauga in Angola. Yes. We have our own shit, you know? Which is a lot of BPMs and shit, you know? Like it's like electronic, but it's not. Dance. Е, комбо е. Мома реагира на португалската музика. Малко и битбокс карват вътре в това май. For the clubs, you know? You are very high with this music, you just... Right, we will have комбо е in 17, yes? Yeah, probably. God damn, just like minimum. Yeah, дай да го чуя. Isn't that it? Yeah, that's... Oh, I don't imagine to listen this when I'm like right. House music, minimal tape, you know? It's like Afro house. Yeah. Afro house, yeah. It's very... But I mean, yeah, I was asking, but because I very much like the German rappers now, they are all doing this like, you know, this that I drill. Made. This is drill. No, it's like Afro trap. Afro, okay, dance this call. This is funk. Dance call, yeah. Like, okay, the beat he gets. Слушаш ли той, кой беше 6, имаше един сини числа там, кой беше? 69. Не, той е от Германия. Уфо 369. Уфо, да. Уфо 369, нещо стане, да. Мен нема кефи, да смаш. Но съм ще кажа нещо. Жан Штуби. Нема кефи, брат, но ме той... Но съм го е. А, не са тръгваме? Ето и на Fire Art песен, каква е? Я, тя новата ли? А, Килиан, о, да. This type of... Килиан Бафе. Yeah. Da. What is this type of drums? This is like Afro house. This is like BTU. Ето в Арабия правят същото, слушай. This is fun. Like boom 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 tau tau tau. This is fun. The beat is fun. Fun from Brazil. Boom cha cha. Boom cha cha. Boom cha cha. Very much like I want to make songs like this here. Because it can be moved closer to the chalga. People can hear. Yeah, that's why in Arabic songs are like chalga. Look how it makes you move no matter what you like. Rhythmic music. Why house music is so, you know, the whole wide world is so popular because everyone can do this. Yeah. And no language, just music. Yeah. All everyone. The beat, the vibe. Yeah. The beat so simple. Everybody. They don't understand nothing. Yeah. Oh, this is a very nice. Pam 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 pam. No, I was talking about boom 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 tam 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 tam. Yeah, very strange things. идвам от Европа, пробах там гъби. Знаеш ли какво беше? Направо ми се до гъби. Не избих се да си имам едно такова, всеки път той почва битбокса и аз отгоре почвам да ръжа. Бумбулец, MC Fiochi.
music, you ought to know. Да, ще го чекна този. What language is this? This is Arabic. А? This is fun. Е, тази песен вече е уроки. А, no, no, I meant... Yeah, this is funky. What language is? Portuguese. Portuguese, actually. This Portuguese? Yeah. I thought this was Arabic, right? Ah, no. I think it's Spanish. Portuguese is like Spanish? Similar, but still a lot of people. Bulgarian and Russian, so... Okay. Yeah, this is the very Russian. Nice difference. Там. Та беше много гръмно, те го пускаха по радиото. If we can make this popular here in Bulgaria, it would be so cool, man. Because само не можем. Not rap. Yeah. Тръгваме ли? Аз съм гладен. Ай, тръгваме тук. Ще идем. Ай. Какво ще вземаш от манджера? Замиш нещо вегетарианско, иначе няма да закарам. От манджера ли? Да. От там ли ще едем? Да. Ние ще убият. Много ясно, брат. Аз знам, имам някакви бокуци. Аз съм най-добрия влогер. What? Take once again, boys. See ya. Не носи нещо от звичайно. Айде. Ай, бро. Ще режем. Ние ще идваме до Русия скоро другата седмица, сигурно се надава да се разходим, тъй че да, ще се обадим. Да, бъде пак да. Има някакви промени, тама. Ай, не дей ми казва. Ти бях писал, брат, в Русия ли си, да ти дадам на гласа, ми викаш в ВН. И аз си мисля, че това е Видин, брат. Ха-ха-ха, Видин ще убивай, как бе. Айде, чао. Ох, хай сега, пак колата се качвам. Учивам да возя децата да си купят да ядат, защото са много гладни. Защото са много гладни. Така, сега се ми включат за колата. You gotta wait to clean up a little bit. Виж как си ми е задната седалка, маняци, няма съдети. Това е въжето, което скъсахме докато ме дърпат, защото колата беше преебана. Въй, бисквитката на Елянчо ще го убия. Елянчо, никога не се хвърля бокуците от колата. Към. Oh shit. Wait, you got it. Oh, wait. Wait. I will just he cleaned inside there. Yeah, no problem. Колко време стои тази бисквита? Брат, от Илянка ти идвах в Варна утре седмица 4. Брат. Ти си направи сметката дали искаш да я издеш. От събоя е, по принцип, би трябвало да не е развалена. Just, pick this for, because my shoes inside. This is a 4-week cookie. А, изяща на стерео. Is it dangerous? No. It's not dangerous. No, I'll okay. Trust me. Sure. Does it good? Хубаво ли? Does it good? Oh, shit. I'll have exploding diarrhea on our toilet tonight. No problem, bro. We will call to Emil Bestara photo cleanup. Ей, малко гледаш, трябва да минаваш през нас наистина. Даже и Делян трябва да му се обърна, то слепо френ дебел, майка му ще еба. Майата седнахме тук на моето любимо място, заедно във Варна. Няма правя реклама, защото е много скъпо. И без това не ма спонсорят. Окей, сега разбирам, що е толкова скъпо. Вкусно е, нали? Мега яко е. Също се чуем, хай в кладица. Да. Снижанката наистина е нещо вау. Да, тук всичко се правят тук, за това ти влагат старания и всичко. Кротоните дори се правят тук, всичко правят. Аз си крем супа и канедони. И Жан ми вика, радвам се, че не купи месо. Затова викам, дайте ми две кифтета. Те не са точно кифтета, ти казват, то само да. Кога ще пуснеш песента? 22-ри. На 14-ра. 02-ри. А? Артем Боксър, брат. На 14 февруари. Здравейте, фенове на Жанката. Аз съм Емил Тончев и сега ще ви попитам. Можете ли да чуете движения? Аре, мате... Еми, трябваше да го кажеш. Ете, я ще го мютне. Такова, на 22-ри на Лепуска Кания, брат. Не може ли момчето да пусне тогава, представяш? Значи, 22-ри пускаме новата песничка, кога излиза влога? На 22-ри. А не, след два дена, кога е, ниска коя сме? На 17-ти излиза влога. Добре, 22-ри пускаме новата песен и се състезаваме с Кание,
кой ще направи повече гледания. Да, ама те знаеш, че ги стримват много по други там, билборд, милборд. Аз това ти говориш за оная песен. Стримваме в Балканика. Като билборд. Балканското билборд. Опа. Бе, аз мислях, обаче това ще го отрежа. Си викам, за кого са оставили телевизор на земята лек? Пък то вие сте местили тук, се чукате. Той е цяло много странно е наредена в момента стаята, тъй че, да. Арци, мокса, праци, бати, дита. Сега отиваме да пием на уиски с Емо и с Джеската. Ще отивам във Веско, да правим един подкаст с Женята, е там. Мача не му снимам с тия дрехи, че той не иска. Женя каза, че не иска да участва. Абе, ще участва, е, как няма участваш? Каза, че подкастът ти бил посредствен. Изглеждаш мега. Задавал се тъпи въпроси и бил празен подкаст. Между другото и Павец му вика, че съм търсил интригата, защото му викам такова песен. Твоята песен направи повече от тая на бобката. Работи, той ме помоли сега това да го изрежа. Аз това ще го изрежа от Бога сега, ама такова му помоли. И сега ако го отрежеш, ще знаеш, че ще е интригант. Казваш нещо, аз имаш. Кова е тази камерка? Код така. Кова е тази камерка? С лента? Ама никога не предупреждаваш, като снимаш. Как бе, питаха и сега, ще мога ли да снимам влог, че да, такова да... Да, аз също не съм чул. Да, ти си мислиш пак за някакви любовници. Той искам само мене да ме снимаш. Здравей, виж колко съм хубав и не искат да ме вкарат в клипа. Искам шки да пишеш на стреско в инстаграм, как мога да ни вкара Жанката в клипа. Облякал съм с 1000 лева. Чай, гледай сега. Професионален кадър. Бухче 200 и няколко. Дънкица 300 ля, бузата 180, яки 500. Да. Да е, а карам кола за пари. Значи, дами и господа, това беше туториал как да се обличате за много пари и пак да изглеждате като кошар. Как бе, ути се, ти ми казва, че якото ме е много яко. Да, яко е, яко е. Към са и че пък поведа да се досегаш. Еми как няма. Чанката облича за много пари някак. И чанчката е песен, да. И чанчката тя струва 130 пакет. Ама е ретарната, брат, изглежда като чантичка за, за такова, не, не за... Тя знаеш как се носи? Тя се носи така отзаря за разбира. Да, просто не е чантичка, която сложиш отпред. Да, да, тя е чанчка за отзаря. Просто ти си по-широк си и затова изглежда някакво окей. И ми крие корема. Аз за това я носа. Иначе е много голяма, брат. Тя да е пром, Циците му не се виждат. Да. Ама е много удобна, е лут. Знаеш, вътре си. Чай, чай, чай. Много голяма. Вътре, се, вътре вкарвам камерата, дрехи за, за навънка примерно, горещото съм се вкарал вътре, една голяма. Това е тази тръбичка тук е. Тя е супер огромна, бе. Има някаква тръбичка. Тя е много голяма, бе, брат. Тя е тръбичка, за тръбичка има вътре. Тук като някакъв сак направо. Не, бе, няма да се тъпва. Кога се разтваря? За тръбичката им за смърка, бе. Веско, покажи са тайна отдолу. Ей, да гледаш подкаста с Веско, ще е много интересен, ще разкрие някакви работи, дето... Тайните на бизнеса. Да, тайните на бизнеса, как се мисля. Как изпълнителите не дават пари. Да. Ще разби митър, че тото дава по 10 000 лева за клип. Може. Много натрупам тото, дори в подкаста с Памеца много натрупах. Да се знае, ще пак прави. Аз направя моето мнение. Той, знаеш колко почнах да го правя? Той беше казал, спрях коментар, че който иска да направи клип и да си скаже мнението. Ето аз правя клип и си казвам мнението. Маняк. Това ще го изрежа. Няма да го изрежа. Да, аз съм, съм Жанката. Здравейте, маняци. Днес това беше едно време. Това беше едно време. Но се бахме, но се бахме. Снимам напред. Здравейте, маняци. Ама той, смисъл, чакай да се видя. Пиниза беше, чай мога да се видя. Значи, той трябва да се снима с едно е така. А той се снимаше е така отгоре. Отгоре. Защото хваща повече. И винаги гледаш напред. Ето сме с... Така се за момчета. То, може, не, знаеш, може да ретваряме се да ми се вади рамото. Аз постоянно стоях така, да, не, така не спомняш. Мега високо. И усещаш болката тук. И сещаш сега скочи. Брат, викам, за кое държиш толкова високо? И за какво снимаш напред? Си едно справиш селфи като да. Е добре, как да... Отгоре така. Да, също. Защото и винаги си правя снимки, наистина отгоре изглеждам по-красив, колкото отдолу. Как ще е моя? Сигурен си? А, пък моя в колата? Отгоре изглеждаш по-нисък, това знаеш ли? Ма имам същия, а? Това знаеш ли го отгоре изглеждаш по-нисък? Е, да, знам. Като се снимаш или не така? Дале. Поправи тук, да, щом, даже там е в чантата в голямата. Гледайте, гледайте. Поправи това тук. Сигурен ли се? Ме сега ще видим в колата. Сигурен си. Давай, наистина, поправи моя статив ти, бе. Не знам, брат. Аре си ти го е дал сигурно? Не знам, брат. Аре с предател, мръсен. Не. Ами? Беше в статижото. А, къде ми е статива? Статива ми! Еми, кой ти го е дал? Как подари сина си за секунди? Да. Предател, мръсен. Да, защото е предател.
Защото е предател. Продавам за един статив. Мислих, че го е дал на Веско, без да ми каже. Си не извиняй сега, бил бяг гнови. Не знам, той имаше ще я засъдят. Много е рейд в апартамента. Много яхме. Аз съм продал най-много наркотици в такъв това е моят апартамент. Ева на маняка, дето му даде да снимаме клип. Бил е урбанист в Агага. Аз в кои? Агага. Агага, искаш да кажеш. Агага. Агага. Как сте, момчета? Перфектно. Вие как сте? Чувствам се страхотно. Ще да му пиша да му кажа. Как обаче, след клипа? Обаче това интервю е с вас, не с мене. И аз сега ще ви задавам. Аз нямам времата. Аз нямам думата. Гига Шадъл. Кой е Гига Шадъл? Опа. Този се видя май вече, някакто ще го скри. Този дит ни дава парта. И вика, това е моят проект. Това е моя проект. Да видя нищо ваше. Това е моя проект. Много яка пластичка. Вой, как има гоблен, има гоблен. Майка ми. Знаеш, че заминавам за майка ми ще е много гоблен, между другото. Търся и го обръщам на всяка. И той е мисля, че е шитна. Такова. Не хикс ли беше, как му се викаш? Дени си какво кажете, само се застачи. Това е пошла на цигарка. То няма да тръгваме, па сега долу ще ти. Не, спокойно, ще трябва да изместим дивана, после трябва да изместим масата. Трябва да проверим осветлението. Още тресе ли са това? Оправи ли го? Ами тресе. Не си май. Брат, аз вървя така и така. Не, то не е от това. Как се наричаш това? Това стабилизацията. Стабилизацията ти е спряна на предните влогове. Брат, е така си ходил. Е така си ходил мега бързо и... Ама аз що тази ще го правя? Аз вървя и не гледам камерата ми, така вървя. Ама супер, предните бяха супер спрянати от последните два влога, мисля, че ти е спряна стабилизацията, която ти може да е спряна, не знам. Не гледам също. Скажеш микрофигурна кърпичка. Да, въевала за очилата. Ще ти обектива. Очилата по-важна. Сега съм бели за бича, не? Измислих като... Бах за сръпката, мега фейк. Измислих ги точно преди долу. А така. Защото детка майла долу, дет съм пошел много масия и ми останало смола. Виж, детка майла долу. Да. Нали? Стои, лечи с колкото и да ги търкам, стои. То май от това, да. От смолата, от масието, кафявото. Но яко, че започнал да ги правиш тези работи. Ами ще ми паднат зъбите, тая като ми кажа, аз ще би се щупил зъб, че той би трябва помба, той се щупил заради кария, аз направил ми умъртвиха един зъб. Ей, щупили ви се зъб, отивете си веднага на доктора, ако ти сменили вече умешните зъби. И тя заболе кърката, който ти кажеш, как няма 3 години да си миш зъби, ти си от... И какви 3 години аз не съм ходил на... Не ми казваш това за зъбите. От 2009 не съм ходил на заболекар. 13 години. Да. Ама колко време не ги беше мил? 2-3 години? Абе мил си ги постоянно, просто това стои така кафяло. Добре, не ги бях мил на 2 години. Дето ще го нарежим сега. Ама няма сега вече, трябва да се грижа за зъби, че сега си пак съм публична личност, трябва и брадичката да се оправям всичко. Даже мисля, вече не ги откъде съм обръзнат, от тук не. Да. Това ти е новата... Фейт, ама на обратната кот. На жанката фейда му. Смисъл, брадата... Почва от тука и тук вече почва да фейдва към безбрада. Да, много оригинално. Това ще го вкарам като тренд. Нали знаеш, не трябва да си оригинален спрямо модата, трябва да ти да вкарваш оригиналността. Обаче в днешно време е много трудно да си оригинален, защото всичко вече е направено. Това обаче не е сигурност. Със сигурност. От много малко хора е направено това. Да, толкова малко, че не знаеш. Да. Ама все някой го е направил. Днес гледах на клашера за Македония, каза, че има там, не в Черна гора, има толкова върхове, че даже на някой не е стъпвал човешки крак. Аз съм сега да почвам да ги обикалям. Всички си. Да направя влог, как обикалям всички върхове в Черна гора. Съм най-голема. Това, не глезех ти от тоя маняк, как ми беше им. Все му забравям ито. VR. VR. В принцип, взимаме от цяка. От цяка, да. Този път не трябваха повече изехме от лук. Защото днеска той снимаше с тях и викам, лад, как така е много бързо. Къде е, ти куди знаеш? Ми на момчето клипа снимаше той. Ха, много як кадър, бе! Къде е? Ми в замесени. Такъв кадър направихме ли? В замесени. Такъв кадър направихме ли централен? Не, не сме. Ама яко изглежда. Да, изглежда яко, ама друга изглежда също яко, дете от страна. Подъгал. Нямам време за това, защото ти не си жена. Която може да е вярна. Която може да е от Варна. Ох. Колко пъти тренат канала? Къде са по-малките си? У нея знам, че тренат по 600 лева, те сигурно са по 400. Здравейте! Оф, скарай ми акъл е от... Хой сам да пушиш сега, коле.
Да, хорил си мръчна цигари. Пушиш на цигари. Пушиш на цигари. Обиш, ни пуша, ама си от толкова време и си още съм много неадекватен, да, брат. Как се свежи, бай? Това са ми тикови някакви. Няма как. Няма как, брат. Аз преди постоянно се набръскаме. Чай се века. Знаеш то? Ама знаеш то? Не знаеш като се набръскаш? Като се набръскаш и как се стоят, стоят си зъби. И аз винаги хвалям езика. Или примерно си казах, няма да си хапя зъбите? Аз... Едно време. Брат, много е вредно. Много е вредно. На един приятел майка му след родителска среща, толкова силно стисна зъби, че струши един зъб. Много е вредно да си скаш зъбите. Да, да. Изобщо не трябва. Аз това винаги слагам езика. Някой път, аз така съм забелял, като си мия косата кой, и да са яко натриям всичко и направо си стискам зъбите. Чай си сложа езика. Жанката, между другото, драги зрители, си го представям като влиза в банята, като един кошмар, който просто трябва да се случи. Сутра се иска бе, човек някак. Аз влизам и вика всичко се случва мега бързо. Вика, е така с ногти в трилно. Да, бяха излиза. Изкарвам. Направо точно за... По най-бързия начин, долу вода, работи, ужас. Като вижда, че почна да ми се набръшват ръцете и излизам от банята. И бега се. Аз от морето и от басейни, набръшка ли ми се кожата и направо... Тя става една гадна, е направо водниста, то ни знаете, направени от вас, съм във вода, аз стоя. Не обичам вода, аз съм котка. Да, стои, пипа водата от мивката и да, като стъпам, влизам с навиксана, даже си ни чехли, такива бягнато едно ми се разтръпни, не знам, нещо ми се натръпвам от тога, свиня черденци. Да, защото той си имаш чехлички, деца. И аз влизам в банята си. И Жанката влиза в банята с чехли. Много съм голям. Еми никак да влезна то. Мокро, аз не мога да трябва да бъде така. Знаеш какво ми е гнусно, гадно, направо си да се представям косми, мозни работи. То като бях малък, имаш едно китко. Да. Наистина така, аз така влизам и като стъпваш на басейна. Не знаеш, има едно такова, дето се очича водата. Да, много мразя да стъпвам. Най-гнусното, дето харачат. Танцуй малко, брат. Танцуй. Това клипа за един час, ама аз тях съм най-голем. Аре, мате! Това е ябка штанца на Тосиро, бе. Той е много легендарен. Май предозирах с Тосиро! Чакай! Е, от тук. Май предозирах с Тосиро! Трипвам. Трипвам. Сао суши рос. Сао суши рос. Жанка това. Тая песен капе сос. Капе. Не, на пат където. Да. Така, да. И то наистина кадър е отгоре такъв и аз точно така. Тая камера колко време може да снима е? Еми, час, 20 минути. Няма проблеми. Не го щупи. Той е щупен. Трябваше, ти имаш пари, трябваше да ти кажеш, че си го щупил да е мой. Аз нямам пари. Как да няма? Кара, Емил, кара. Имам колкото да живея нормално. Дай да скупиш кипетица, лек. Нормалните хора нямат пари, нямат нормални такова скупи. Ама тя е стара кипетица. Е, стара. Тя е на 9-10 години. 2012-та. Е, да. Е, 10 годишна, ама кола 10 годишна кола в България си е топа. Не е верно. Е, как да не е верно? Моята е 15. Нямам, аз ако пари, щях най-новата да си купя. То между друго, че ще излее по-евсен, че толкова пари дали за ремонт си, знаеш, направо. Не, то са някакви късички неща, ред, някак. Не сега джузици. Еми, сега маслата. Маслата, някой ще ги плати ли? Е, не, пак ще трябва. Ти си мислиш, че като вземеш кола и как? Аз ти го казах, Не, аз ти го казах на тебе. Също си това. Наистина, смисъл, трябва всичко си плащаш, да, така. А в смисъл, ремонта, примерно частта ти да, те обаче ремонта ти си го покриваш. Ти, примерно, за кията, що са щупил огледалото? Що ти го щупил? Нашия го блъсна, няма аз. Го блъсна, няма блъсна. Това е нещо, което... Е, сега, примерно, аз как блъснах? Колата, да. И тая босна. Да, еми карай. Приятели, това е. Идем с кола, трябва да е босна. Не трябва да ставаш топ на вече. Късичко? Да. Ей, чуй твоите любимите маси. Да, зачертане с такова. Зачертане, бай, то за нога за късно сеща. Той това имаш предвид. Той това имаш предвид. Той винаги ти казва. Да. Това са най-любимите маси. Да. Зачертани. Даже ама, има и черни, много са яки. Това ще я кажа. И направо откачаш и белтъка. Като е черна маста и направо на прах да има в стаята и почва да виждаш, виждаш прахта. Праха по това. Да. Да. Това е да имаш една колона, една черна маса и върху нея само бял. Направо. Така. Една маляшка, знаеш какво викаш едно време? Аз вика, знаеш как се успокоявам? Аз викам как, вика като представя, вика тази машка, вика с пълна самфети, вика е така на пирамидка, вика. Така се успокоява манячката.
Хоп. Емо има някна очила. Да. Може да му купувате, да му подаряте очила. 11 май. 13. 13. Да, може би честно. Ох, аз съм си имам само едни очила, да речем пари. Да си купя нови очила. Аз всеки месец си купувам по едни. Ти си, да, ти ги рекламираш, не си ги купуваш просто. И някой си ги купувам. Да, но ти пак си ти с пари от реклами. Да, как е? Кой искаш? Ох, да, да. Еба, аз съм. Така. Приятели, предател. Кога ще ходим? Хайде да ходим! Приятели? Ние с женята ще се разберем. Наша работа, бе. Не ще ти е да писали на него си вицепци. Мале, сега на фе кажеш да, но съм 20 лева за паркинг, човек майка да се е бал. Не, не, аз ги сметна. Сметна ли ги? Моята кола много ми горе, човек. И къде сте паркирани? Фека. Фека? Да. Аз е тук отгоре на това. Е, той е тук. Ма, как е тук? Като излезеш нагоре, нали? Не, даже не 5 минути. Ама като излезеш тук, тръгвате нагоре, към кръговото. Да, да. А, те ли? Аз трябва да тръгнеш. Аха, аз. Да, ви на паркинга си спрям, нали? Аз му сих там да спирам, бе. Над, отгоре. Долу, на минус едно, не на минус две, не на... Ей, сега Джеска ще виж как съм спрял като циганин. Малко задница с търчете. Направо я оставих и към да еба кораба. Е, спрял си като жанката. Циганин. Не, като жанката. Като тир, Джи, ами тя колата е като тир, сега ще видиш. И си такъв от високо стоиш. Аз като карах ония бус и... Как нямаш проблем? Е, Маниле, аз просто не ми се заиграваш да паркирам. Само питахме някакъв... Тарафа, минус 10%, foodshop.bg, якита, свичърчета, чула, шапки, обувки, аксесуари. Apple има вътре даже. Да. Чанти, раници, всичко. Да. Трябва аз да им пишам. Да бачкам, брат. Трябва аз да им пишам. Понякога пускам и Емил Тарафа 15, който е с 15% отстъпка и Емил Тарафа 20 вече няма да има. Много ще ти е. Пазаровете си teocigari.com само. Не. Пазаровете е Foodshop за най качествените дрехи в България. Е, не беше ли сабал, че това е? Не. Едно време беше, вече не. Как такъв емус, който бачка, те са най-добрите. Да, цял живот се стремя към това да бачкам с най-добрите и... Ти кой е влогър си, примерно? Най-добрия влогър. Кой ти мисли това име? Емо. Ти ли? Емо. Не си мисля, че някой друг емо. Всичко е само с най-добрите. Там е от Чоколади, от проститутка. Покажи кое е. Я снимай. Кое ти е от проститутка? Значи, е това връзката за коса. Е, тая връзка за коса една проститутка му е подарила. Да, има пазя с кутийката от гъбите, дето ядох и ни листчета от един кофи шоп. И вътре са в кутийката за гъбите, са билетите и всичките за трамвая, за влака. Голям вихтошар съм. Е, тая песен заради мен има даже, защото Емил беше изгубил и има втараха в клипа. Майка му да еба. Тя же очи му е ярко. Участие заради мен, защото как че е много яка. Виж колко е нагал, брат. Тая песен съм я записал и съм я заебал към една година, нищо не се случва с нея. И жанка тук, дай да ми я ще направя. С текста, с бита, направо всичко с канцото. Аз ще я взема. И на едно става тъпо, брат. Аз как ще я взема? Е, за кола сти? Хубава песен да стои без да е релизна. Джеска, нисли нагоре, брат. Да, ай. Да, ай сега ще се видим направо. Джеската е във Варна вече. Да, официално. Офишал. То кара без такова. Мата е рента кар, без фарове. Бррр, на мен колко чисто ми се случва това нещо. Гараж без фарове? Че от града е светло, брат. И аз като съм с очила, още повече направо виждаме HD. HD. Да се пускат автомат, също такова, на ауто ги държи. Държа ги на ауто, обаче като държа на ауто, през деня не се включва, защото не отчита, че е такова. Че е тъмно. Те имат някакъв филм, явно само като е тъмно да работи с това ауто. Бррр. Нямам време. Искам да видя как се паркирал. Ох, наистина катираджа. Брат, представяш се, аз съм ти дигнал колата. Не, аз питах преди това човека дали живее някой там, той ми каза, че никой не живее там. Вика, не за преснявай спре, тук никой не живее, но той може да ме излага. Ай, ти оти се, те минават с колите, брат си. Ох, еми ако съм дигнал, ли си файн такси? Ох, ма не трябва да взема техниката, защото техниката е там за подкаста. Ще правим зависко подкаст. Ще трябва да направим тези дни. Да, може. Е, виж, че хайпнете подкаста малко в този влог, пишете отдолу в коментар, че подкаст Джеската. Да разказва за... Той е записал всичките песни, бе ти. Що? Да, почти. Ох. Бррр. Той даже BM-ката беше написал, няма ли да пускате албум или нещо, ами ако Джея се зареби да направи студио във Варна. В София. Не, той не дата май го беше написал. Да, май не дата, да. Ох.
Бъде, да не съм спрямо, не е валидно място, че ми стане. Ще карам да идва до най-хубавия град. Да, Варна. Те лято са тука. Виж как съм спрям. А, идеален се. Те ли? Не, защото малко е, не, виж как е цопната. Не. А, и виж, той пак може да си влее в гаража като цял. Да, да. Опа. А, чакай само, неделя влизаш веднага, че трябва да дигна чантата. И дръжката по-дясен, че е щупен. Че усетиш? Оу, шит! Я дръжка, че кажеш малко да снимаш. Жанката как се приготвя за шофера, не? Да, сега трябва да... Не, няма написано, си включа телефона, че така ми е по-удобно. Да гледам за куки дали има хемче, ми е притеснително. Но е голяма колата, удобна е, виж, тук имаш да, такова за тебе. Да, но е голяма, човек. Е 7 местна. Но е голяма. Опа. Направо имам 7, но имам такова 5 метра пред да, ръката място. Ти можеш още назад да се посъжаваш и отзади имат бая място в момента. Това е решил отляга направо. Опа. Ма е така, няма да откажа. Да, да, и аз. Виж, че по-малко хора ще събираме в нея. Ай, кота е, бе. Еми не, аз искам да е парти в колата, брат, смисъл. Ето парти, парти, пак 5 човека максимум. Да, като цяло. Брат, е бъксто. Че да не му страйкнете, може да тази музика. Въпусно си. Къде беше? Представяш се. То няма сиди. Как така? Брат, е... Бък. Бъкстон, 14. Опа. Километър и 600 метра. Ще разходим хората малко по улицата. Това Варна, кът бати Сашо. Кът бати Сашо. Да. То сма някакъв ново от между. Това е от. Къде си слага телефона, бах ти изрода. Да. Това е много схема, човек, много макив. И мене, защото се го виждам отпреди. А чай това да го изчакаме. Аз ще го изчакам. А, той ще завърна. Да. Да. Той ние ще обърне там, защото да пътя на долу. Чай им точно да направиш. Да, ако не ще много път. Да, и така, драги зрители, това в момента е гръцкия квартал. Вори се като един от най-богаташките квартали в град Варна. Да, тук живеят между другото много богати хора в този квартал, защото е буквално 2 минути от морето. Затова ви кажеш, че е такова. Сега ви кажеш, че апартамент ще е много скъп. О, да. Този апартамент е поне 100 000 евро. Минимум. Кой нещо като кръвите си? О, минавам. Там кейф на троекта двигател, тръгвам. Ай, дай, го разправя за Бога, не знам. Не, аз ще да кажа, че за първи път се возя при тебе. И знам, че си млад шофер, обаче мисля, че много добре се справиш. А, ние, аз много съм карал без книжка, брат. Ама, не че те хваля сега такова да си помислиш, нали, че си много голям и да направиш някаква глупост. Да. Ама, да, добре. Ами, старая се, пък я карам бавничко, брат, защото нас не пръзвам за никъде, не ме спират полицаи, още ме е напрегнато, така като не съм пушил 12 дена. Аз знам, че нищо ми няма. Брат, аз също карам бавничко и то нещото... Ма е страха ми, защото просто се чувствам по-комфортно като да, си да, и това също, наистина ми е много по-добре като си така. По-еляк ми е, пък с тая голямата кола не се усещам много такова, яко ти я гледаш отгоре. Но трябва да се сипя тешно за читачките, защото ми е много мръсен джама направо по цяка пръчка. Че беше и по-часно, да не ми е зле, но не е. Листотвари тук са ми много объркани, направо ми е ужас. Дали няма полицай по пътя? Жанката с Уейс. Маняци, да. Стеглите си Уейс, ако искате да знаете къде са полицаите. Ами, ти репортваш ли? Да, репортвам, но някой път аз ги намирам, това това ще ръкам. Аз не знам как се репортва между другото. Ами цъкаш, е сега ще покажа. Цъкаш си, това е. Сега ще покажа. Вега е на карта и цъкаш полиция. Ева бързо става. Ей, тук цъкаш само. Пуши се в колата, да? Да, пуши се. Не, аз не искам просто питам. Пуши се, граждан. Спеш цигарка? Не, не, аз пуша електронната в колата, но много ме напрягаме, ще пуша. Трябва да отваряме прозорци. Не, тя много бързо се стопля това колата. А, той е червена от... Не е червена. Ще не бих.
и гърбите си, виж как изземи 40. Брат, тя е като някаква, като някаква лодка. Като да. Направо супер такова плавно са колата. Да, да, много макив, аз много чънски. Ако и седалката се движиш такова да. Наляво надясно, ще изживе още по-яка. Като на цир. Да, дуф, да. Дуф, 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 много. Чак толкова. Направо като минаваш през някаква дупка и неравност, такова се чува. Пс. Да. Хора, едвайте да живеете във Варна, много як град. Много як град, да не знам. Много свежи енергията и всичко е топ. С кола ще ти е на петници от това. И ако научиш града, пък точно научиш бързо той къде наричат. В смисъл, централната част е, където обикаляш, бе с Парухово, там траката, мраката, много бързо се научават. Аз... А пък в траката да имаш къща, брат. Той там, утре ще имаме там на Арес клипа, дете за кампанията. Брутални къщи с гледки към морето. Е, той е много богат, гошката от Вяра. Който си дебове, го знае. Там има къща, баща му взе апартамент. Чисто нов, много яка, с нова кооперация. Има си място за гараж, такова вътре си вкарва. Направо мега газария, брат. Има ли гледка? Не съм се качвал още, но на високо е би трябвало да има. Защото нещо се е досах предния път. Не знаех, че ще ходим там и се изпалих. Към прибирам се рапуша на се. Не си бях взел трива в мене, бях още ръкома. Такова не може да държи. И плюс това знаех, че спирам заради книжката и си викам, пуши докато можеш. Нищо. Няма значение каква е причината да спреш тревата, важното е да има една така. И къде отивам сега? До нас да оставя колата и до Емо, той ще си е после той. Ага. Защото техните на... Айде, да, ще кажа, техните на мерето живе до нас точно. Пък те няма знаят къде точно. Аз, откакто съм тук, не съм ял дюве от червения, между другото, не знам дали са хубави. Все още. На червения? Да. Не, тия деца са нови, че са на много ги тропа. Те ли? Да. Значи са някакви тъпи. Към да не заради цената, той вика, не са просто са гадни. Той е нови дегенер. А Владина беше по-добро, вика. Денис. А, ти от ли си е Владин изобщо? Да, ама това е още по-ужасно, Денис. Ария? Да. Ма не, Денис са отгоре, пък на червения, долу са тия хубавите. Къде е долу? Дето е точно до Владина. От дясно на Ладина. А, от дясно на е там чайен, да. там не съм ето, про. Там са яките дженери. Там съм про. Аз хубаво. Преди съм ял от този Денис, бяха много яки при 5-6 години примерно, ама не съм ги про скоро. Аз хубаво на събоя си взимам едно две джипати. Пади ли как се казва, не знам, но такова като кюфтенци. Но ако утре с чушка, мушка, работа, много ме заребява. И тя се отваря обаче. Тук е гално, че отварят са по 70-80 секунди направо. Да не искаш да хващаш. Аре, вчера беше 20 градуса, така човек не иска бати студен. Сега колко е? Опанира се. Сега сигурно е студено, бе. 7. Е, бах ти екстра тела. Да, е така да гледаш за тия, за децата. Може да шибедах, нямаш шибедах. Не, шибедах само. Ама има тук за очилата, такова си оставяш, бе. Ще да го напоря и бати от страна няма обаче. Ето това е. Това какво е? Това го разширяваш. Това какво е? Това е да гледаш за най-отзади за децата, за седемте, за две, най-задните две седалки, да. А, той има отзади още, да, още там, две седалки. Още, да, най-отзади. Седем местна. Ще ходим с нея сега на София. Живот си здраве. Но не му предали пак. Макар че тя, ни берене път не му предали, просто ни палиш. Е, нали се оправили? Е, да, да. Ано пак примерно усещам, още сме с чисто нови джузи и пак виж как като подавам газ. Не искам се интеле и тя порожа. Аз съм махнал съм с кръка от гъста, все пак сега съм го натиснал още повече. Ага. Е, това нещо ма дразни. Защото натискам гъста и тя ни тръгва веднага. Такова ми тръгва се. Това от дюзите, да. Това не е от дюзите, ма. Не знам от кога. Ама му го казвам да го оправя, пак не го оправя. Това може да е... Аре, аз не разбирам от коляма, си представям как жилото ти примерно е ръждясало някакво такова и засяда жилото. Или там, където тя е дизелна. Дизел, да. Да, ясно. И не съм си научно габарит, че малко влизам в дупки, мупки, работи, ама... Опа, ще я голямата дупка и пак гледнах ние. Защото бях до сега с малката ключката, ама не свикнах. Ай, вече го изключваме, това няма да трябва. Не сме си вкъщи. О, пъти живееш някъде далече, нали? Да. Не живееш някъде далече? Не, аз съм в Трошево. И това не е ли далече? Не, брат. Това е на мол Варна. Тоже. Аз си че там до някъде до аерогарата, брат. Аз стоим си. Е, то спък. До мол Варна. Буквално. Трябваше долу да взема. Аз си заради полицая не искаш да е в бъс такова. Абе, брат, има таксита за колено, ще ма вземаш.
Да, защото се кара пъс. Аз фащам едно такси и съм там за 5 минути. Какво ще ги храни, ще върши майка? И на тебе ти трябва гориво, викаш. Много съм ги храня. Не, аз ако знаеш там, няма ще взема даже пари за гориво. Аз мислих, че с някакъв на майка си го за... Та, нали ще на моето място, нали ще се опърна на всеки. Нима, аз съм тук преди емоите си. 100%. Ти видя, какво ти дека. Да, тежка кола, брат. Тук е взето, тук е взето. А, моето място е свободно. Yes. Тук напроследяват феновете от влога. Вчера, брат, слизам от среща и няма цвена, ама почнаха ма занимават. След това отивам в магазина, някакъв тейкъл е почнал ма занимават, сме ходили да бягаме работи филми. Направо си викам, Вайла, Варан съм много известен заради тези влогове. Аз добре, че не съм известен. Дива, яко е, завърнаш някакви такива. Ето сега се покавам на камерата и ставам известен веднага. Да, като цяло наистина. Показва си лицето. Такова фейс ревю на GS-ката. Оттам ще му лес лидиш, майша мъж. Дай, ако скаш. Оп. Всичко ли съм си взел? Да, добре. Опа. Да, жена е школ, няма хубаво да си вземам това. Само тя техниката за подкаста ще е тук. Аз ще прибера с такси, той трилия ми забра. Той е студено, не ми се кара троценетка. Не е много студено, ама да. Не, да, е ляка. Да, е ляка. Ох, ама с троценетката става още по-студено, защото ме караш тако. Право тия ми там, се качим май горе в техниче на мелито. Опа. Ами, маняци, това беше всичко от влога днеска май, защото после снимам подкаста с Веско и с Сименса. И да, и то, иначе някакво снимам подкаста, защото ще го гледаш като го пусна. И пак сега се качвам и в мейлито там в техници. Там пак няма да снимам. Тъй, че се абонирайте за канала, следите по едно харесване. И пазарувайте с моя промокод felcigari.com, Jean10, за 10% отстъпка. И също така, ако някой иска да рекламира нещо във влога, може да ми пише или да ми се обади там. Ох, ще се разберем. Ще останете доволни.